наименованието му е «Подобряване визията и инфраструктурата на село Габрово». Целта на проекта е придобиването на европейски облик и подобряване цялостната визия на селото, като включва закупуване, доставяне и монтиране на паркова чешма, закупуване, доставяне и поставяне на 2 броя пейки, закупуване и поставяне на 2 броя кошчета за отпадъци, закупуване, доставяне, поставяне и засаждане на 5 броя кашпи с цветя. Общата стойност на проекта е 3058, като нефинансовото ни участие е 920 лева, а исканата сума от проектния фонд е 2138 лева. Тук разтоварването, превоза, всичко това ще бъде наше съфинансиране с труда на хората от селото. Основната целева група на всички хора са всички хора. Множеството местни деца, играещи всеки ден в центъра, пенсионерите, събиращи се сутрин, работещите хора, както и всички гости на селото. Врабево е едно от големите села на територията на общината Троян. Има много млади семейства, предпочели да живеят и работят на територията. Както в повечето малки населени места, така и в нашето е най-оживеното място е площада. Целогодишно има детски смятни игри, любимо място е за младежите, място за отдих на жители и гости на селото. Тук се провеждат и всички празници, а чудесните при търговския комплекс дават още поводи за престой. За постигане на по-добър облик е необходимо да се направят основни подобрения чрез поставяне на кашпи с цветя, с които престоят да бъде по-приятен за всички. Ежедневният човекопоток засилва нуждата от условия за питейна вода и поддържане хигиената на ръцете, което лесно може да бъде подсигурено с поставяне на нова чешма на мястото на нефункциониращата и морално старява такава. Недостатъчните пейки също са дискомфорт, който лесно може да бъде отстранен. Поставянето на нови кошчета за отпадъци е необходимо за запазване чистотата на околното пространство и възпитаване на навици от подрастващото поколение. В финансово отношение не се изисква голям ресурс за бъдеща поддръжка. Единственият паричен разход, сметката за вода, ще бъде покриван от бюджета на местото, както е било назад във времето, когато е имал функционираща чешма. Благодаря. Thank you.